Дигам си 100 и хич не ми пука. Какво ще рече това въобще? Какво въобще ще рече това? Тия 100 кила. Какво искаш да ми кажеш, бе брат? Знаеш ли, няма никакво значение колко вдигаш спрямо останалите хора, спрямо приятеля, с който ходиш на зала, спрямо инфлуенсъра, който гледаш, спрямо на бодибилдъра, който се кефиш и следиш и гледаш как се състезава. Няма никакво значение колко вдигаш спрямо него. Има значение дали подобряваш себе си. Тоест, дали вдигаш повече от преди или пък вдигаш с по-добра техника, с по-добър контрол, с по-бавна негативна или пък вдигаш за повече повторения или пък за повече серии. Дали ти самия си наложил подобрение в това движение или пък в някое друго. Знам, че тук най-вероятно много хора ще ударят палеца надолу, ще се отабонират от канала или така нататък и ще си кажат: тоя се мисли за треньор, мисли се за някакъв, който знае, едва вдига 100 лежанка. Какво се случва? Ами да, искам да направя този пример днес и искам да ви го дам с мен, защото това е 100 лежанка за 3 по 3 и в интерес на смисъла втората и третата серия бяха по-лесни, честно казано, от първата тройка и това само ме навежда на мисълта, че най-вероятно не съм бил загрял достатъчно, което е странно, между другото, защото по принцип имам 4 вработващи серии, както винаги, и доста добре се усещах по време на загрявката, така че някакси не се свързва много логично, но втора и трета серия бяха една идея по-лесни, естествено трета вече беше трудна, което е нормално и очаквано. Но защо искам да ви го дам този пример, защо ви го давам въобще с лежанката? До някаква степен това е нещо, което е мое слабо движение и тук хората, които попадат за първ път на това видео, ще са в толкова е слабак, нали? Едва ли не. Пък си мисли, че много разбира. Но и ако погледна другите видеа и така нататък, нали, 100 лежанка първо не е лош товар, с който да работите. Нищо лошо не е. Не всеки втори ще има 140 лежанка. 100 лежанка е супер нещо. И сега, ако погледнем едни други фактори. Аз идвам днес за лежанката, след вчерашния ден бях на ниски калории, на 1800 калории, като специфично въглехидрата ми е една идея по-нисък, около 100 грама. И аз знам, че след този ден, като цяло, тренировката не е много окей, или по-просто казано смърди, буквално. Не съм много силен. Но моята цел в момента не е да съм супер силен. И съответно аз знам, че лежанката няма да ми е супер силна и яка. И има друг фактор. Преди 2 месеца започнах да правя нова лежанка. И преди месец имах 97 за 3 по 5, което е добре, но тогава бях на добро количество храна. Сега вече съм на по-малко и целта ми е всъщност да се изчистя. И след 3-4 месеца, като гърдите са ми яко нацепени и съответно имат вени навсякъде, никой няма го интересува, че имам само 100 лежанка. И най-вероятно тогава пак ще имам подобни числа. И защо искам да го споделя с вас? Защото аз в началото на моята тренировъчна кариера, мисля, че още даже първите месеци, като започнах с фитнес, мисля, че сложих 80-90 лежанка, нещо и такова за повторения, което беше доста добре. Сега по стари груби спомени, защото тогава нито съм си водил някакъв дневник, нито съм записвал някъде, така си спомням. И това е добър старт, между другото, за лежанка. Естествено, техниката е била колкото е била добра. Но аз тогава още всъщност имах с кофички можех да правя. Спомням се, че след лежанка правих кофи с 30-35 кг допълнителна тежест за повторения за няколко серии, което беше доста добре. Или поне за една серия със сигурност се сещам. И всъщност реално още през първите 2-3 години от моята тренировъчна кариера, аз имах някъде, може би, половин година прекъсване в тия 2-3 години, нали, така малко по-несериозно отношение към тренировките и даже мисля, че спрях в един момент да ходя в фитнес. Имах 120 лежанка за едно, на 100 мисля, че имах шестица, на 110 тройка, нещо и такова беше. Ще ви излъжа със сигурност, но за 120 спомням, че ги бутнах веднъж
И всъщност това е добра лежанка. И ако си направя грубата сметка, от тогава до сега не съм прогресирал особено в товара, даже съм спаднал реално в товара, имайки предвид, че 6 години след като, или там 5, 6, колкото са, се пада точно, нямам конкретен спомен, нямам по-силна лежанка, какво правим? Аз всъщност имам по-добро мускулно развитие в цялата физика. Сега тук пак отново изглежда смешно. Защо въобще си го комуникираме това? И в интересен смисъл аз това видео, като се замислих, защото направих лежанката и такъв се зачудих и направо малко импровизирам в момента. Минаха ми различни мисли и се опитвам в момента да го структурирам по максимално най-добрия начин за вас, така че да не е твърде дълго и безсмислено. Така че ако до тук оценявате това, което споделям и накрая ви харесва видеото, подкрепете се им палец нагоре. Споделете какво мислите за това, което ще ви кажа. И всъщност още тогава, когато имах 120 лежанка, имах някъде тогава постигнах 222 тяга и 5 за едно, което също е доста добре. И тия двата товара все още до ден днешен не съм ги бил. А реално тогава покачих не малко количество мускулна маса. И как всъщност го покачих това количество мускулна маса? Ами като се подобрявах в техниката и темпото на изпълнение. И всъщност това подобри моята мускулна маса, без реално да покача особен товар. Това, което искам да кажа е, че вие имате ваша цел. Вие имате ваше ежедневие. Вие имате ваши проблеми и трудности и някой, ако го виждате, че примерно е много як или се чувствате зле заради това, ами не знаеш какво се случва при него. Не знаеш дали не използва стероиди, не знаеш дали в момента ти, понеже развиваш бизнеса си от нулата, нали, това затруднява да отидеш и да си продуктивен на тренировка, защото си уморен. Пък той сега в момента, примерно, даден човек може да си почива и да има страхотни възможности да тренира. Не знаеш какво се случва. Нещата може да не са толкова добре, колкото изглеждат, както и при теб това, че нямаш 150 лежанка или 140 лежанка, може да не е толкова зле, едва ли не както си го представяш. И тук говоря със сигурност има хора, които имат по-яка лежанка, не малко от мен. Нали, и това са хора, които най-вероятно няма да го слушат толкова това видео, защото нали, егото си е его и човек си каже, толкова ще ми обясня, аз съм по-як от него. Но има хора, които все пак продължават да се притесняват от кой колко вдига и до някъде това им влияе върху тренировките, върху мисълта, върху това как виждат себе си като трениращ. Защото аз мога да кажа, че с времето, колкото повече подобрявам контрола върху товара с по-бавна негативна, толкова по-добре се чувствам и толкова повече мускулно развитие виждам. Честно, ще ви го кажа. Мен последните 2-3 години станаха доста динамични и съответно ми попречиха до голяма степен да надграждам товарите, нали, да вдигам по-тежко едва ли не. И това, което можех да подобря, тъй като седях на горе-долу едни и същи товари, съответно то дойде и по естествен ход до някаква степен е да имам повече контрол върху товара. Защото връщайки се на същия товар и седейки примерно на едни същи товари горе-долу в рамките с много леки подобрения в рамките на месеци, аз се чувствах по-уверен в дадените товари и съответно ги контролирах много повече, нали, от преди. И така се натрупваше постоянно подобрение в изпълнението ми от към контрол и всъщност това генерира екстра количество мускулна маса. И това може да е много подходящ метод в един момент, който да ви помогне. И то от мускулно развитие. А да не говорим, че искам да спомена тук е много важен плюс, че когато имаш повече контрол върху товара, риска от контузията се намалява. Съответно, ако риска от контузията се намалява, то това увеличава шанса ти да тренираш по-дългосрочно. Като тренираш по-дългосрочно, какво се случва? Ще имаш повече резултати. Просто е. Така че бих казал, че не трябва да ви интересува колко вдигате спрямо от другите, трябва да ви интересува подобрявате ли си техниката, подобрявате ли товара, с който работите, правите ли повече повторения, ставате ли по-добра собствена версия в фитнеса, отивайки. Тоест, вие да не си губите времето, вие да давате макса от себе си, вие да се подобрявате. Ако отговорът е да, то вие вървите в правилната посока. Тренирайте безопасно.
И имайте предвид, че аз това видео можех да го направя също и да си говорим също нещо в утрешния ден, който имам 170 тяга за 3 по 5, която ще е с резерв сигурно по 1, 2, 3 повторения на всяка серия. И да, 170 тяга верно, че не са супер много, но щяха са супер лесни и щях да ви говоря как няма значение колко вдигате. Но 170 тягата ми е по-силното движение и съответно всеки има слабо движение или поне една идея по-слабо и трябва да предвидите други неща, защото пак ще кажа, хората ще видят тази тежест, която вдигам, някои ще си смеят, някои ще изслушат видеото и ще разберат за какво говоря, но това няма толкова голямо значение, няма никакво значение за мен в интересен смисъл, защото първо, че трябва човек, който по някакъв начин съди моята лежанка в момента, да кажем, ще каже то пък какво прави толкова бавно негативно и даже тя негативната може и да е по-бавно, но контролът е приличен. Даже аз бих се фокусирал в долната част на движението да не тръгвам толкова бързо, защото се получава малко като удрям лоста и бягам, поне така като гледах на първо четене на движението. В смисъл, това бих го подобрил за себе си, вместо да подобря товара. И примерно хората няма да знаят, че аз в момента свалям. И въобще не ме интересува колко вдигам и няма да знаят, че преди това съм бил в период на покачване, не знам колко, 6 месеца, направих там 6-7 месеца, добър период, даже и повече, на покачване, в който лежанката не присъстваше като движение, но други движения присъстваха и съответно успях да постигна кофички с 60 кг от допълнителен товар за почти тройка, двойка на 87, 8, 9, 90 кг лично тегло, нещо е такова. И т.е. аз преди това съм инвестирал в период на покачване и сега ме интересува да правя максимално качествена, добра свършена работа, защото знам, че вчера като съм ял малко калории няма да дойда цветуш днес. И малко хора ще знаят, че аз още в началото, като започнах кариерата си, аз тогава нямах болешки нито в рамото, доколкото си спомням. Май направих някакви дребни претоварвания, но мисля, че нищо сериозно, в смисъл успях да се възстановя. Но аз във времето си съм контузвал раменете си и гърдите си. За мой късмет не толкова, за да не мога да спра и да намеря начин да тренирам, но имах период в моята тренировъчна кариера, по-късно, след може би на 3-4 година, който така си контузих, тук говоря малко на груби спомени точно коя година е, но си контузих гърдата, така че единственото, което правих за гърди, беше военна преса и реално колкото се активираха от другите движения, като набиране и всичко останало. И това беше единственото по-директно упражнение, което правих за гърди, защото нищо друго не можех и това в рамките на може би 4-5 месеца. Нещо и такова. Не бях правил гърди. Като цяло аз тия контузии малко или много винаги спъват прогреса в движения като лежанка. И така като обясна, прави повече смисъл. След ниски калории, той сваля, не го интересува реално толкова колко вдига. То е ясно, че трябва да следиш, да държиш някакъв товар. Не бях правил 2 години лежанка и така нататък. Нещата почват да придобият друг смисъл. Но ти, като се сравняваш с даден човек колко вдига, не знаеш тия задни обстоятелства. За да можеш да направиш пълна съпоставка. И най-малкото не знаеш гена и не знаеш дали не взима допълнителни стимуланти за това нещо. Защото мен гена ми е як, примерно, да вдигам тяга, не ми е толкова як на лежанката, въпреки че ако не се бях контузвал, може би щяхме да разберем по-добре, но никой не знае. Така съм доволен, в крайна сметка, защото в момента мога да продължавам да правя това, което обичам, така че не бих се оплаквал, честно казано. Просто, може би гена за лежанка не ми е толкова лош, нали? Просто за тяга определено, просто гърба ми е по-як и цялостно движение като тяга са по-яки. И така, това исках да споделя, надявам се да ти е въздействало положително това, което ти споделям, да се фокусираш върху това да подобряваш себе си в фитнеса. В крайна сметка отиваме и трябва да ходим в фитнеса не за да се харесваме на другите, а да подобряваме себе си. Аз съм сигурен, че повечето от вас, даже повечето от нас, бих казал, защото аз се приспадам към тази група, отиваме, защото се чувстваме по-добре, искаме да сме по-добри и да се надграждаме себе си. И това усещане ни помага извън фитнеса. Така че идеята е надграждай техника,
надграждай повторения. Надграждай, разбира се, товар. Това не пречи да вдигаш повече и повече и да надграждаш товар. Но не се интересувай кой колко вдига. Интересувай се дали ставаш по-добър от себе си. По-добър от себе си от вчерашната си версия. Дали се подобряваш. Ако имаш нужда от съдействие с тренировките, с това да те науча как да изпълняваш движенията с правилна и добра техника, за да можем да наложим правилния прогрес, да постигнеш желаните резултати, можеш да се свържеш с мен без никакви проблеми. Отдолу има форма, в която можеш да си запишеш час за разговор, пресъхнах от толкова говорене, в който да поговорим как точно мога да ти съдействам, както и отдолу има линкове към останалите социални мрежи, включително и затворената ни група във Facebook, така че имаш избор да получаваш още информация, където на останалите социални мрежи буквално споделям на ежедневна база, сторита, видеа, снимки и така нататък, така че можеш да виждаш и там и други неща. И това беше от мен. Благодаря ти за отделеното внимание и време. Бъди по-як, натурално, надграждай се, бъди машина, тренирай безопасно.